Докато светът гледа към своите лидери, някой друг дърпа конците. Президентите идват и си отиват. Пъпите се издигат и падат, но зад всичко това стои сила, която никога не напуска сцената. В сърцето на Ватикана има човек, който не носи бяло. Той не се показва на балкона и не държи речи пред тълпите. Наричат го черният папа, генералът на йезуитите. Човекът в сянка, за когото се твърди, че управлява не само църквата, но и света. Йезуитският орден е създаден през 16 век. Официално за защита на вярата. Но през вековете орденът се превръща в една от най-влиятелните сили в човешката история. Те са били мисионери, учени, съветници на крале и императори. Но също така стратези, шпиони и манипулатори. Където има власт, там са и те. В сенките на монарси. В ухото на президенти. В тайните съвети на корпорации и банки. Казват, че ако белият папа води душите, то черният папа управлява умовете. Той държи истинските ключове на Ватикана не от злато, а от тайни. Тайни, които могат да пренапишат историята. През годините множество изследователи твърдят, че йезуитите са изградили сложна мрежа от влияние. Те присъстват във военни съвети, университети, банки и разузнавателни структури. Дори в епохата на колониализма, техните представители са били навсякъде, от Южна Америка до Азия. С времето орденът натрупва толкова власт, че дори самата Ватикана започва да се страхува от него. През 1773 година папа Климент XIV подписва указ, с който официално забранява ордена. Но само десетилетия по-късно, йезуитите се завръщат по-тихи, по-умни и по-силни от всякога. Така се ражда легендата за човека, който контролира света. Черният папа. И тогава на сцената излиза Албърт Пайк. Човекът, чието име се свързва с масонството, тайните общества и древните планове за света. Роден през 1809 година в Бостън, Пайк става влиятелен бригаден генерал в конфедерацията по време на гражданската война и върховен командир на южната юрисдикция на шотландския ритуал на масоните. Той е автор на Morals and Dogma of the Ancient and Accepted Scottish Rite of Freemasonry книга, която формира основата на масонската философия и окултни учения. Неговият ранг и влияние в масонската иерархия го правят най-високопоставеният масон на своето време. Човекът, чието име се свързва с тайни и пророчества, които променят историята. През 1958 година канадският военен и автор Уилям Гайкар публикува книгата Pawns in the Game, в която твърди, че е имал достъп до писмо от Албърт Пайк до Джузепе Мадзини, датирано от 15 август 1871 година. Според Кар, в това писмо Пайк описва план за 3 световни войни, необходими за установяване на нов световен ред. Ето и как Пайк предвижда 3 световни войни. Първата световна война трябва да се води, за да могат илюминатите да свалят царските власти в Русия и да превърнат тази страна в крепост на атеистичния комунизъм. За да се подхрани тази война, ще бъдат използвани противоречията, причинени от илюминатския агенти между Британската и Германската империи. След края на войната комунизмът ще бъде създаден и използван за унищожаване на други правителства и отслабване на религиите. Втората световна война трябва да бъде подхранвана от разногласия между фашисти и политически ционисти. Тази война трябва да се води, за да може нацизмът да бъде унищожен и политическият ционизъм да стане достатъчно силен, за да изгради суверенна държава Израел в Палестина. По време на Втората световна война международният комунизъм трябва да стане достатъчно силен, за да балансира християнството, което след това ще бъде ограничено и издържано до момента, в който е необходимо за последния социален катаклизъм. Третата световна война трябва да бъде подхранвана от разногласията, причинени от агенцията на илюминатите между политическите ционисти и лидерите на ислямския свят. Войната трябва да се води по такъв начин, че ислямът, арабският мюсюлмански свят и политическият ционизъм, държавата Израел, да се унищожават взаимно.
Междувременно другите народи, отново разделени по този въпрос, ще бъдат принудени да се борят до пълно физическо, морално, духовно и икономическо изтощение. Ние ще освободим нихилистите и атеистите и ще предизвикаме голям социален катаклизъм, който с всичките си ужаси ясно ще покаже на народите произхода на абсолютния атеизъм, дивотията и най-кървавия смут. Тогава навсякъде гражданите, принудени да се защитават от глобалното малцинство революционери, ще унищожат онези разрушители на цивилизацията и тълпата, разочарована от християнството, чието божествени духове от този момент ще бъдат без компас и посока, копнеещи за идеала, но не знаещи на кого да се поклонят. Ще получат истинска светлина чрез всеобщото проявление на чистото учение на Луцифер, най-накрая доведено до гласност. Това проявление ще бъде резултат от универсално реакционно движение, което ще възникне след унищожаването на християнството и атеизма, които ще бъдат победени и унищожени едновременно. Историците спорят дали писмото е истинско, но легендата му придава мистична тежест в конспиративните теории. Във всяка версия на историята Пайк е човекът, който прогнозира хаоса и подготовката за световното преформатиране. През вековете йезуитите и техният черен папа са били навсякъде, сенките на политиката, финансовите структури и медиите. Тези, които знаят за Пайк и писмото му, вярват, че неговите пророчества вече се сбъдват пред очите ни в съвременни конфликти, политически катаклизми и социални революции. В тайните архиви на Ватикана и масонските ложи се пазят символи и текстове, свързани с Пайк и неговото писмо. Те описват как контролът над образованието, финансите и религията може да бъде инструмент за глобално влияние. Тези, които владеят знанието, имат световно влияние и това е урокът, който черният папа и Пайк оставят на бъдещите поколения. Днес с новите технологии, масовото наблюдение и икономическите кризи, много хора се питат, това третата война ли е, за която Пайк говори? Историята на черния папа и Албърт Пайк не е просто легенда. Тя е огледало на света, в който живеем. Сянка, която ни напомня, че зад всеки символ, зад всеки трон и зад всяка религия има нещо по-дълбоко. Дали черният папа наистина съществува? Или това е лице на древен ред, който никога не е спирал да действа? Може никога да не разберем отговора. Но ако погледнем внимателно около нас, ще видим как пророчеството за черния папа и посланията на Пайк се разгръщат пред очите ни в настоящия свят. Тайните остават, но светът вече е свидетел на тяхното изпълнение.